фенове в ефира. Така, тук в Стара планина трябва да я нарисуваме. Вали ли? Времето е много студено, да ще я нарисувам така голяма Стара планина. И където, чакай. Класната дойде и бе. Където Не знам. е студено, особено на върховете. Там вали даже сняг. Както Това е виждате. правило в клас. Снимката направена. Не рисувай сняг. Що? Сняг давай! Така, принасяме се на българското Черноморие, където е Варна, Коста, Маняче. Това е техният израз, така. Да, във Варна има парк. Там времето е облачно до слънчево. Така, и както казахме, ще отидем отново в Бургас. Вече говорихме за там. Там вали! Там вали! Виждаме отдавник в момента, който пумва водата. Отдавник, който пува. Интересно. Явно имаме яколи. Много души! Имаме много души от Турция. Подчертавам от Турция. Така, от Турция. Това е един способ. Да. Тук вече израза е Коста брат. Отговаряме на него с Нищо. добре, браточка. И след това вече преминаваме на лице си, а най-накрая е трогразъм. Да. Това е. Чакай. Искрени поздравления. Браво! Не съм благодаря. Да преминем към слънце. Там пече слънце. Там пече слънце. Слънце пече. Пече слънце там. Цъкнете лампите. Да, ето слънце. Показваме даже. Снимки от Бански. Да, бански. А в Германия има тайфун! Да, и това бях... сега да седна на място. Това беше, уважаеми зрители, от... Кой? Димитрина! Уре! Димитрина се казваш. Това беше всичко от прогнозата за времето. Ще продължим после, след рекламите. Аз съм Димитрина Мореева и ми беше приятно днес да ви разкажа за времето.